Здравейте, дами и господа, аз съм Далаян и почвам да снимам нова поредица от клипове, които ще ви давам полезни съвети относно техника и съвети, които от сорта на лайфхакс, които ще ви улеснят живота и ще ви полезни работи в практиката, които може да ги прилагате, които или много малко хора са ги показвали в интернет тя работи, или никой не ги е показвал. Ще показвам по-скоро работи, които от моята практика съм ги научил и на мен ми помагат. И някои, които съм виждал, може би от интернет, които съм ги научил по-скоро. И така, нека да започваме. Първите съвети, които ще ви дам, са свързани по-скоро с, както виждате тук на бюро съм си вадил, имам една, две, три, четири флашки. После ще ви покажа нещо и тук нека да си извада на приготвил карти с памет. Така, сега. В днешно време има хиляди марки и модели на флашки и всеки се чуди каква флашка да си избера, какъв модел да си избера, ще ми върши ли работа и защо, моля ти се, флашка, която да речем 16 гигабайта е по-скъпа, отколкото флашка, която е 32 гигабайта примерно. И защо? Или флашка, да кажем, 8 гигабайта, по-скъпо от 16 и така нататък. И днес ще ви разкажа и карта памет 8 гигабайта е по-скъпа отколкото 16 гигабайта. Защо е така? И днес ще ви дам отговор на тези днес ще ви дам отговор на тези въпроси. Ще ви кажа и други работи, които ги знам от практиката. Нека да започнем така. Първо за флашките. Има стотици, има много видове флашки на пазара. И втора употреба и чисто нови. Вече много хора продават флашки втора употреба и карти памет също втора употреба. Но поръкавам за флашките. Най-различни марки, най-различни модели, както казах вече. И също ще ви покажа как да си направите DIY или направете си сам флашка. Така, сега. Като гледате флашките, много е важно първо да видите какъв ви е бюджета. Ако имате примерно нямате толкова пари примерно, или имате около 10 на лева, ще гледате вече така малко вече по промоциите трябва да гледате. Спокойно да 10 лева може да купите една хубава флашка, обаче 8 гигабайта и то със скорост 3.0. Значи при флашките има три вида скорост, да. 2.0, която е най-старата, по-старите флашки, и 3.0, които са по-новите. Както виждате, тези двете, в момента ги извадя. Тази, както виждате тук, не знам доколко се... ще приближа малко. Ето тук се вижда на тая флашка, това е черничко и е с 2.0. Разликата между 2.0 и 3.0, ще ви покажа и 3.0. Ето тук не знам колко се вижда, но тук на синичкото е синичко буксата, тя е 3.0, така. И съответно по същия начин са буксите на компютъра, нали, черничко или черничко с бяло. Видите тази флашка и тя е 2.0, ето тук. Не знам колко се вижда, ще приближа малко. Така, фокусирай се, така, те. И 2.0 и 3.0. Има флашки, които са вече малко флашки има такива на пазара, които са 3.1. Те са вече червени букси, така. Разликата между 2.0 и 3.0 флашките са, че в 2.0, както виждате, има само един ред кръчета. Ето тук отдолу на черното на флашката, както виждате ето тук,
има само един ред кръчета тук отдолу, а пак на са 4 кръчета. И тук два пъти по-бързо на 3.0, два пъти по-бързо се превратява информацията, защото имаме тук отдолу имаме кръчета на синчикото и отгоре едно металното. Над него имаме втори ред кръчета. Това са по 4 кръчета и даже на схемите в интернет има. Нали, има два реда кръчета тук. На 2.0 има един ред кръчета. И на 3.0 се предава информацията много по-бързо, отколкото на 2.0. Така. Обаче тук сега има една тънкост. Хубаво, купувате си тук е както при процесорите и както при RAM паметите. Трябва да гледате на дъното дали вашия процесор е съвместим с дъната ви платка. И също и RAM-та. Обаче, при флашките е нещо подобно. Защо? Защото, когато си купувате флашка 2.0, за да работи тази флашка на скорост 2.0, трябва и USB порта на компютъра ви, на който слагате флашката, и той да е 2.0. Също да е 2.0. Обаче, ако сложите флашката на 3.0, няма никаква разлика, те пак ще работи по същия начин. Тъй, че няма никаква разлика, дали при флашките 2.0 искам да кажа следното, че всъщност не, обърках се, не е задължително порта да е 2.0. Може да е 3.0, но при 2.0 и при 3.0 е няма значение, на еднаква скорост ще ви работи флашката, ако тя е 2.0. Няма значение в кой порт ще сложите, или синия или в черен. Обаче при флашките 3.0, така вече, както казах, е малко като при процесорите на дъната платка. Трябва процесора да е съвместим с дъното на компютъра ви. Обаче, обаче тук е само една тънкост. За да работи флашката на скорост 3.0, защото тя поддържа скорост 3.0, както тази флашка, 3.0, те поддържа, трябва и портът на компютъра ви, или на лаптопа, или на телевизора, или на устройството, което вкарвате флашката, в случая на компютър или на лаптоп, и то трябва да е 3.0, задължително. Трябва портът да е съвместен с флашката, един вид. Може така да се каже. Защото ако сложите флашките, които са 3.0, те поддържат скорости 2.0 и 3.0. И пъхнете флашката в USB 2.0, флашка, която поддържа скорост 3.0 с синята букса, пред USB-то е синичко, пъхнете в 2.0, те ще работят на скорост 2.0, но ако флашка 3.0 е пъхнете в USB букса на компютър или на лаптоп 3.0, те ще работят на скорост 3.0 и примерно да кажем, ако за 2.0 се прехвърля, зависи тук вече от модела на флашката и колко бързо се прехвърлят данните, но скорост на записване, но ако примерно на 2.0 пъхнете флашката и записва с 7-8 мегабайта в секунда данните, записване от флашка на компютърна флашка, като пъхнете флашката в 3.0, флашката поддържа 3.0, пъхнете в 3.0, данните се прехвърлят по-бързо. Може сега с 2 подвоена, може примерно на крайна скоростта може да се увеличи на 10-11 мегабайта в секунда. Примерно е било 7-8 мегабайта в секунда, на 3.0 ще е 10-11 мегабайта в секунда. Така. Това е много важно при флашките, да гледате дали са 2.0 или 3.0. Защото гледате флашка и казвате, тази флашка е 16 гигабайта. Е по-скъпа, отколкото да кажем тази флашка, която е 32 гигабайта. Примерно, нали? Не знам дали има такива, но чуйте защо тази флашка е по-малко памет и е по-скъпа, отколкото другата, която е повече памет. Това е защото тази флашка, която е по-малко памет, тя е поддържа скорост 3.0, а другата флашка, тя поддържа скорост само 2.0. И 2.0 няма значение на кой порт ще сложите, на 2.0 или на 3.0 порт на компютъра, няма значение. Тя ще се работи на 2.0. На 3.0, като сложите на порт 2.0, ще се работи на скорост 2.0. Флашката 3.0, ако сложите на порт 3.0, ще се работи на скорост 3.0. Затова има флашки, които са по-малко памет, са по-скъпи, отколкото флашки, които са с повече памет. Заради на скоростта. Има трети вид флашки, които са
3.1. Там вече порта на компютъра, аз нямам такава флашка в себе си. Те вече са много по-скъпи. И те вече буксичката, както виждате на тази флашка, тя е с синичко тук. Там ще имаме вече повече кръчета на реда. 5 кръчета отдолу, 5 кръчета отдолу. Повече кръчета са отколкото на... Как виждате тук, имаме синичкото, един ред кръчета. Тая флашка е 3.0, синичко е тук. Не знам доколко се вижда. Надявам се вижда добре. Синичкото. И тук имаме на синичкото един ред кръчета. Горе върху него още един ред кръчета. Два реда кръчета са тук. Докато на 2.0 са един ред кръчета. Пак повтарям така. Надявам се докато запомните това. И само да кажа, че не знам доколко се виждам. 3.0 имат повече кръчета на флашките. Скоростта е по-бързо, обаче там вече имаме друга фактика. Трябва на компютъра ви, дърното на компютъра ви, на лаптопа ви да е малко по-скъпо и да поддържа така наречените 3.1. Там скоростта е сигурно 2 пъти повече от 2.0. Да не кажа 3 пъти повече от 2.0. Затова флашки, които са по-малко памет, но с червената букса и са с 3.1, поддържат тази скорост, им червена буксата, не както тук синя. Аз нямам такава флашка. И тя е червена букса, вместо синьо е червена или вместо червена е червена. И скоростта е 2 пъти по-бърза от 2.0 флашка. И флашка, която е по-малко памет, обаче е 3.1 скорост, е по-скъпа, отколкото флашка, която е повече памет, но е 3.0 или 2.0. Примерно да кажем. Същото работа както видеокартите. Купувате с видеокарта 1 гигабайт, обаче тя е GDDR5. Паметта на карта е по-високо поколение, по-висок клас и е по-хубава работа ще върши тази видеокарта, нищо 1 гигабайт, колкото да изкупите 2 гигабайта или 4 или 3 или 4 гигабайта, но паметта е GDDR3 или GDDR4. Тая карта, която е 2-3 гигабайта, ще е по-ефтина, отколкото тая 1 гигабайт, която е GDDR5. GDDR5 е най-високия клас памет, хубаво ще върши, най-хубава картина ще имате, нищо 1 гигабайт. И няма ги покарате игрите на по-високи настройки, на високи настройки, на отделните игри, на 1 гигабайт. Ще бъдат по-добре, ще ви работят игри, колкото на видеокарта, кажем 2 гигабайта, която е GDDR3 или GDDR4. Това е паметта от по-нисък клас, по-ниско поколение и това е. Това относно скоростите на флашките. Така, сега. Другото, което ще гледате при флашките, както в случая ще ви дам пример с моята флашка, е тази. Ще ви кажа конкретно марката. Марката е, да кажем, Verbati. Така. Или тази, която е Silicon Power. Както тук съм си лепил стикерчета по флашките. Да си ги познавам, че са моите. И така. Защото аз ги нося моите флашки в... Аз съм студент, както казах, първия клип се представих. Нося съм ги в тази флашка, които съм нося в училище. И съм сложил връзка, не си я познам. Преди вече много дълга връзка, но я смених с тази. Хубаво е на флашките, си имате едни връзчици. Моя, ако искате, си го сложите на ръчичката. Така по-лесно, по-трудно ще го загубите. Моите зарежки съм ги имал по един магазин в Свищов. Магазин Zettabyte се казва. И са по 30 стотинки, ефини са. А те лепенки с буквички може да ги вземете от старите видеокасети. Така може да си лепите лепенки на SIM карти, да кажем на карти памет, на телефони, на който искате си ги познавате устройства, защото ако носите флашката на в училище, в академия, в университет и ако има същата флашка в вашите, си просто лепнете едно стикерче. Това е, нали, лайфхак, казвам. Да си познавате флашката, както на моите слепнал D от английски, това е марката D и била стикер съм лепнал. И тук съм лепнал също била стикер, не знам колко се вижда. И тук пак имам D. Тук съм била стикер, как виждате. Колко тарикатски тук. И тук. Получава се била, как се скрие. Сега ще ви кажа, така, важното е сега. Другото, което ще гледате при флашките, дами и господа, е
флашка до флашка има Балкан разлика. Ама, като казвам Балкан разлика, имам преди следно така. Има флашки, които са оригинални флашки, като тази. Гледайте флашката, лепена цялата, с тиксо моята. Тая флашка е буквално от 8 клас. Тя ще бъде 4-ти курс, значи 8, 9, 10, 11, 12 клас. Първи курс, втори курс, трети курс, 8 години. Вече 9-та година ще ползвам флашката. Ми върши перфектна работа, нищо че е 2.0. И така. И тази флашка, как е лепена с тиксо, си работи перфектно. Това значи, че флашката е толкова години да изкара една флашка да работи, ще форматира на много пъти, че е разглабена, само вътрешна част съм валил това бялото. Не се представяте, че е спългач флашката. Даже пъзгащи флашки или флашки, които се отварят по този начин, са горе-долу по-хубави, колкото тия с капачета. И, защото на тая ваеш капачето, може и да го загубиш капачето. Как виждате, колко малка е капачката, може да загубиш тая капачка. Има някакви флашки, които много хора не знаят това, но имам един приятел, който си купи флашки. Аз ще кажа марката, Kingston. Фактически, моя ваеш капачката, флашката е малко по-голяма, а тая е малко по-широка, тук е малко по-дълга. Ваеш капачката, назад се направи като биберона сена. Пъхаш го тук, капачката и си защипваш. Това капачката и си чуди къде да сложиш да не я забрави, да не я загуби. Чакай, записваш на компютъра. Лоши на място там записваш. Както и да е. И, не знаеш, защото докато аз не видях в интернет и не му казах тази работа. Те ще внимават. Много хубаво ще гледате флашката, ако трябва ще гледате видео ревю в интернет на флашката, марката. Да видите дали е хубава, колко е хубава, или може капачката марката, да се качиш назад, да не я загубиш. Защото на моята флашка, тя е силикон пауър от тия малките и вариш това, няма къде да сложиш ударен. Не, невъзможно. Дори като мама връзката пак не може да сложи тази капачка, може да загуба някъде. Докато тия флашки, или не неговите на моя приятел, които са, вари капачката, пъхи назад и готово. Има едни флашки обаче, и тая плъзгаш, и те плъзгаш, няма какво да се загуби. Тук плъзгаш надолу, така това. Обаче тия флашки, които се плъзгат по този начин, като се наокораш помпа. Штак. Така. Ще гледаш внимателно. Защото много се разваля механизма на флашката, моя често пъти се отваря сама, само с тебе си в чанчиката, като те сложа. Да не ви сти постоянно така флашката. Нещо правят, че ще се затваряте. Така. И ще гледате, има разлика в флашките. Има китайски ментета флашки, които нямат никакви марки. Или са същата марка, както оригиналните. За какво е да рече? Примерно, аз имам флашка Verbatim. 9-та година я ползвам тая флашка. 8 години и половина със сигурност. 100% съм ползвал тая флашка. 8 години и половина. И моят приятел си купи флашка, имаш Verbatim от Office One Superstar. И чисто нова. 4 ги... Не. Не съм сигурен, 4 или 8 гигабайта вече да правих. 6 месеца има гаранция флашката. Тя за 3 месеца изгоря. Прецака се. Също така. И искам да кажа, че той си е купил флашка, която на външен вид е по същия начин като оригиналната. Никаква разлика, че хора. Също моят приятел, този човек е намерил зарядно на Nokia оригинално. Дай направо ще ви покажа за какво става въпрос. Вземате си ето тук, сега ще ви кажа, дами и господа. Надявам се да се види това много добре. Той занимава моят приятел с техника. Се занимава с техника, примерно. Един момент. Така. Ето ви най-обикновено зарядно на Nokia. Гледайте моето зарядно, лепено с силикон, пластмасата, отръфвана, лепена силикон, но гледайте същността на техниката, както и на флашките. Няма гледайте много външни вид, важно е вътре машинката, защото умните китайци, те правят флашки, зарядни,
никаква разлика външния вид на зарядното и на флашката с оригинални. Вземете с оригинална флашка, поставяте я, оригиналната флашка, слагате оригиналната флашка тук и до нея слагате китайското менте, външен вид никаква разлика, но ако разбобите флашката или да кажем зарядното на Nokia, той намира зарядно за Nokia и свърлено, което нещо не е работило. На външен вид никаква разлика, той го е разбобил, щупил го е и е оригинално зарядно за Nokia, моя приятел. На външен вид никаква разлика, дами и господа, а вътрешен вид машинките нямат нищо общо нямат машинките една с друга. Така. Нищо общо. Тъй, че предпочитам зарядното ми да е лепено с силикон, да е спукана пластмаса, да е залепа, да си го ремонтирам, но да знам, че е оригинално зарядно. Също работа е флашката. Тук да му залепа кабела. Тук съм залепил кабела с силиконов пистолет. Още един лайфхак мога да ви дам. Лепите си края на кабела с силиконов пистолет тук, дами и господа. Го правите, не знам доколко хубаво ще види на камерата. Тук надявам се фокусира. Хубаво. И това е защото правите кабела малко по-твърд и като огърнете кабела, първо ще се скъса силикон. Това се прави с пистолет с топъл силикон, това ако да загрее малко, да сложите силиконова пръчка и да го залепите с силикон, с пистолета топъл силикон. Така. И кабел става малко по-твърд и ако го огърнете кабела, първо ще се скъса силикона. И като се скъса силикона, какво може да направите? Само включите пистолета да се загрява и с върха на пистолета допирате силикона и той трябва да се залепи където е скъсаната там. Може чакнете една капчета само и няма никакви проблеми. Обаче аз съм и за да не си личите много, че е лепен с силикон, да не бъдете загорно, може да си го бойцате с маркер примерно. Или с лак за ногти, както вие си решите. Защото моят кабел е черен, бойцал съм го с черен маркер, да не си личи много и да е малко по-красиво, нали? Така. И тук същия край съм го залепил, даже на пластмасата съм залепил. Тук зарядното ми се щупи, обаче зарядното е оригинално, има си тук... Да иначе някакъв път ги правят с баркодове, с надписи и всичко тук. Няма никакви проблеми, обаче вътрешна машинката е съвсем от оригиналната. Имате е спукано, лепено, но е оригинално и се работи перфектно. Зареждам Nokia, тям стара Nokia 5130. И съм доволен от това зарядно. Предпочитам това зарядно да си купа, отколкото купа някой китайско менте. И внимайте, тук изкупувате зарядни. Така. Да се върнем на флашките, защото там, примерно, защото същата работа е при зарядните и при флашките. Едната флашка 3 месеца издържа вербатим, тя се развали. Не знам какъв модел е, дали е била точно същата ката. Той е чел в Office One, веднага го чета на потребителя. Му е сменили. С флашка. M-Tech. Сега ще кажете, каква е тая марка флашки? На нея също има китайски ментета, има оригинални. Човека е дал 32 лева за флашка, 32 гигабайта, като говоря на компютъра е 28,4 или 5 гигабайта. Защото ги правят по-малко, защото във флашките, в хард дискове, в карти памет, те не смятат 1 гигабайт и 1024 мегабайта. Така. Обаче по флашките, да вземем флашки, карти памет, хард дискове, пак казвам, те не го смятат по 1024, те го смятат по 1000, защото да им е по-лесно. 3 гигабайта, 3000 мегабайта. Защо да го смятат по 1024? Да се обслужва на 24 мегабайта. Ще внимавате много. Като отворите флашката или картата памет на компютъра, сега съм имал и карти памет, и флашки на телефона, ползвам карти памет, тази флашка е 16 гигабайта на Kingston и отваряш го гледаш 14,4 гигабайта. Ако искате по-хубава флашка, по-висок клас вече, флашка и карта памет, трябва да гледате да е поне 14,8 или повече от 14,4 гигабайта. Но 7,4 гигабайта. Ако сте по-хубав клас, като го отворите на компютър, проверете колко в телефон картата памет или флашката. Защото вече модерните смартфони имат специални кабели, които му отваряш флашката на телефона. И отвориш трябва да е не 7,6 до 7,8 гигабайта. Това са по-висок клас флашки карти памет и са по-хубави. Така. И като си купите флашки, повече вече за втора употреба. Така.
Чисто ще внимавате да не си купувате ментета. Гледате тук металното, на втора потреба флашките, металното тук да няма много цънки, както викаше моят приятел. Да няма тук и надраскане тук по металното. Това металното всъщност да е в чисто, в перфектно състояние. Така. Защото има хора, които са много бедни и просто нямат пари да си купат какво да ядат и си флаште раден флашка, отидете си купуват втора употреба. Така гледа това металната повърхност тук да е гладка, да е чиста, да няма никакви дръскотини. Както виждате моята, то почти не се забелязва, но тук има съвсем малки, приближа максимално, съвсем малки дръскотини. Което покаже флашка много ползвана. Искам да кажа, че елата флашка ме приятел да я работим. Бе, като чисто нова е. Никаква разлика с оригиналната. Обаче, тя е изгоряла. Се прецаква за 3 месеца и е изгоряла. Изгоряла неговата флашка, като моята. И надраскан металното и лепена стиксо и си работи. Което значи вътре машинката е, моята е оригинална, вътре това китайско менте. Купува си MTEC, де по 8 GB има такива еднакви. Да си купува, когато сме сменили вербати, но безплатно му дали тази флашка. Той си избрал там. Така няколко години, от 3 години сте с флашка и са прецакали. Това значи пак са китайски, защото той си купи 32 същия модел. И малко по-нов модел. Пак на MTEC, 32 гигабайта, 32 ряда, при няколко години. Не знам си го поне 6-7 години от тогава. Минимум. Поне не толкова, поне 5 години има от тогава. И повече 5 години по-дата флашка, 32 гигабайта на MTEC. Делаче прозрачна някаква. Нямам точно дела какъв е. Работи перфектно. Значи оригинална. Това е другите, които са сгоряли. За този компютър те не се отварят на компютър. Показва, че има флашка разходна това, че не ще трябва отвори или ще е записано на тези флашки MTEC. Така. Ще внимавате флашките си купувате, са в добро състояние. Може пластмаса да не е, защото например може да е щупена, може да е уръфана. Пак ще гледате машинката, защото аз съм виждал по интернет, има всякакви изроди. Маха пластмасата на флашката, където е почупена, вади вътрешната част, вътрешната машинка, която е перфектна с платката. Това си го в лего си го залепа, прави си лего флашка, с лего запачка. Една с парченца лего, залепа го тук, видите парченца, тук вкарва още едно. Прави като капачка. Вкара го в пакетчето с лего и мога да познаеш, че едно парченце лего е флашка. И се прави дървена кисийка, кейс или кълъв флашка, дървена така. И че външния вид на пластмасата на втора потреба флашка, ако си поръчате, си купите, защото нямате пари, примерно да си купите флашка. Може да лепени стиксото, но гледате машинката вътре да е здрава, да работи, да е... Гледате да оригинално. Ако трябваше да загубите, ще видите. Проверете моделите флашки. И това е. Малко е трудно да се разбере вътре машинката дали е оригинална, но просто вземете една китайска, вземете две флашки еднакви. Марки и модели, еднакви. Разгубете ги. Китайска е оригинална. Вижте машинките, какви са, стъпете си сравнение. Той е прав с зарядното и наистина е така. Зарядно може да ти прецака батерията на телефона, батерията на телефона се подуе, може да ти изгръбне батерията на телефона, може да ти гръмне батерията на телефона, може да си прецакаш телефона, може да си гръмне може да ти гръмне, да направи пожар да се развалиш къщата с зарядно китайско. А оригиналното това повече пари, нали вече зарядни са толкова ефтини, че втора път трябва да купиш за 2 лева, аз си купувам за 2 лева пазар, циганин, 2 лева зарядната Nokia, 2 мм букса, перфектно работи. Няма никакви забележки. Не е китайско. Аз мога зарядно, уж оригинално, на телефон, какво са правили. Не знам обаче, пълно по такта. Някакъв такъв звук ми издаде и изгоря. Така. И сега ще ви покажа, освен това, освен скоростта на флашките, като вече ви обясних, външния вид, ще ви кажа някои модели флашки, които са много хубави на пазара. Така, почваме. Няма значение 2.0 ли са, 3.0 ли са. Почваме. Най-хубавите марки флашки, на които аз съм най-доволен и които много хора, човека, който ми намери компютъра, който купи компютъра, който ми го намери, мога да си закупа компютър. Ще кажа на хубавите марки флашки. Според него той ми е казвал, той е ползвал такива флашки. И аз съм ползвал някои такива модели, един приятел е ползвал такива модели флашки. На друго място съм питал.
места съм питал за флашки, модели. И така, според тях, според мен, от моя личен опит, от опита на други съм събирал няколко човека мнения, най-хубавите модели, марки, флашки на пазара са Kingston. Ще внимавате, на китайски магазин в град Свищов съм виждал флашки, които са пише на тях на кутийката на китайски. Пише флашка, метални флашки, 32 гигабайта с дупка на края кръгло. Примерно пише на тях на китайски всичко. Пише само Kingston. Какво беше? Kingston Data Traveler. 32 гигабайта. Това е, пише на китайски всичко останало. Кутийката. Гледам оригинална флашка от сайта на EMAG и той скупно оператор такива оригинални флашки. Са перфектно записват. Пише на тях, на кутията. Kingston, Champagne, Data Traveler, 2.0. Пише с какви скорости записва флашката на гърба на кутията. Пише на няколко езика и тук пише Data Traveler, обаче пише колко е, дали е G3, дали е G4, какъв клас е флашката, какъв е точният модел, дали е 100, 101, 102. Пише ги тия работи на кутията, но пише на китайски Kingston Data Traveler и това е. Нищо на външен вид флашката няма, по-малко с оригиналната, но с другата флашка, говорим за чисто на флашки тук, другата флашка, която е неговата, пише си всичката информация, баркод, маркод, с всичко. Вътре машинките на самите флашки, 100% са различни. Това е. Така, Kingston, това марка флашки. Другите са Silicon Power, те са перфектни флашки, има малко по-големи флашки, като тази например, както виждате тук. И тази тук има малките флашки Silicon Power. Значи преди съм назад на малките и големите флашки. Голямата флашка е по-трудно да я загубиш, малката флашка е по-лесно да я загубиш, но малките флашки са по-удобни, защото пъхаш в тонколоните на компютъра или в компютъра и нищо не стърчи. Моят мъж местиш се ръката, краката, това, колата пъкше в радиото, има поставка за чаша, последни се вземеш чашката, малката флашка, тя не ти пречи и си вземеш чашката спокойно. Вземаш чашката в колата, спокойно, без да дариш флашката. Но като видиш тая голямата флашка, той е голем кораб, малко корабче, пъхаш, тя стърчи на километри, особено като видите и трансмитери, голяма флашка, тя стърчи и та грозна. Представяш се да смениш, да увеличиш звука на радиото или да вземеш някаква чашка там, или да се увеличиш климатика нещо там, или се нагласите GPS-а на колата и мога бутнете голямата флашка, да я щупите, защото тя стърчи повече, отколкото малките флашки. Така и както на Silicon Power има едни такива малки флашки. Вътре машинката е почти същата, но обаче те са не пластмасови, както чете тази тук е пластмасова, не знам колко се вижда, и те са гумени, може да се търкаля, да се удря, да се риташ, каквото искаш може да се я правиш и тя много трудно ще чупи, капачката тя е гумена. Обаче недостатък на тази флашка, че като маеш капачката от флашката, малката флашка на Silicon Power или начин са малки флашки, маеш капачка, нямаш къде да оставиш. Докато, примерно пред Kingston, Data Traveler имаш и бели флашки, те има с жълти накрайници, с сини, жълти са 8 гигабайта, сините са 16 гигабайта, червените 32 гигабайта и си пък ще даде тук так капачката, както един момент само да ви демонстрирам. Примерно така, махаш това и пъкаш тук капачката и тя си застава. И си остава. Така. Как се да. Мисълта ми е, че малките флашки са удобни, защото като пъхнеш, сториците не стърчат много, докато големите флашките стърчат доста. Така. Други хубави марки флашки са
Silicon Power и Kingston. Такива с много хубави Champagne, които са метални флашки, има по 32 гигабайта на гигабайта, които няма просто да се щупи. Те са на железни флашки. Така, когато са без капачки, да директно устройство, ти го пъхаш го в... Няма капачка, няма нищо, може да даде връзка на такова като кръгчената отзади. Така, да са такива заоблени. Така, Kingston Silicon Power, дори хубави флашки са на Verbatim, те са стари флашки, те доста не се произвеждат и като си купите оригинални флашки такива, също на всички оригинални, говорим за оригинални флашки, не китайски метите, никаква марка не са хубави. Но оригинални флашки, също Verbatim, така как моите ползвам доста време, съм доволен от нея. Така. Записвам тя 4 гигабайта, че е малка, съм записал, коментирал презентации, такива документи, такива малки файлчета, сейфове на игри и така нататък. Съм точно доволен от нея. Verbatim перфектни флашки, само на тия плъзгащите така. Така, тя обаче, че има ментета на такива флашки. Също и на Kingston има ментета, тия Champagne, металните които са. Други хубави флашки и на Verbatim са 2.0, на Kingston Silicon Power са повечето са 2.0. А на Kingston вече новите флашки са има и 3.0, има и 3.1. Други хубави марки флашки, това са на HP. Много ги хвалят флашките. Обаче тези флашки на HP, те са много са скъпи, с метални веришки и казах, че нищо са 2.0, обаче казах, че са много по-хубави, отколкото много флашки на пазара. Метални флашки на HP са много по-хубави на пазара, отколкото други флашки, които са 3.0. Били по-хубави от Kingston 3.0, тия флашки на металните флашки на HP, които са 2.0. Така. Те са само средния размер, са много малки и били много хубави. Така, много ги хвалят тях. Обаче 8 гигабайта, как беше 8 гигабайта? Мисля, че 8 гигабайта беше 21 лева или както нещо. Около 20 лева стана, 8 гигабайта. И така, има флашки на пазара, които са по 4 гигабайта. Много е важно да гледате. Аз гледах един клип в интернет, пича показва, че има напоследък на шумяли са почнали да се продават флашки по 1 терабайт. Но фактически той се купува флашка 1 терабайт и в някакъв сайт, тя е някаква китайска и те ефтините флашки и като се купи тая флашка, направи една програма, тестове колко гигабайта от тази флашка може да се ползват реално. Имаш някъде към около 8 гигабайта и да направи оплакване към мястото, където си поръчал флашка, и после към администратора, към шефа на фирмата, шефа на сайта там и те му върнали парите. Така. Човек, пак че искам флашка 8 гигабайта, някаква китайска и сме върнали парите за тази флашка. Това е спича. Ще трябва да внимавате много. Флашки, които няма никакви марки на тях, няма, не си ги купувайте, бокуци са. Ни продаваш по 8 лева с някой светодиодче назад, 29 гигабайта това тези флашки, 32 гигабайта по 8 лева. В тази точка бега нови флашки, са печатани в упаковки. Ти не си купувате страшни бокуци, за да запишете важна информация на тях, ще ви изгорят. И... да. Така. Съвета ми на мен е... ако ще записвате, ще ползвате флашка само за музика в колата, примерно, и за тонклони. Съвета ми е, ако имате стара флашка вкъщи 4-8 гигабайта, напълните я с музика и си я ползвате нея за музика, защото ако изгори, губите музиката, но ако запишете важни документи, там презентация, ако сте учител там, студенти учител домашни, курсови работи, презентации, документи, това, и купете си нова флашка, не си запишете работите. Така. Но ако искате наистина да не ми стърчи флашката, имайте с малка флашка за музика, за която е перфектна за тонклони. Така. Други хубави марки флашка са MTech. Те са перфектни флашки, старички са 2.0, доста време се прилискам да кажа, но доста стари модели. Са много по-сполучили, колкото други флашки на пазара. Значи казахме Verbatim, Kingston, Silicon Power, HP и MTech. Са най-хубавите флашки на пазара. Тя марки. Така. Другите хубави марки флашки на пазара, това са на SanDisk.
Те са скъпи флашки, са много, може да записвате на тях 4K видео, HD видео и така нататък. Обаче са много скъпи флашки. На тая цена, която може да купите там 32 гигабайта флашка на SanDisk, ще карате им памет много хубаво. Това ще бъдем в отделно видео. Искам да кажа, че на SanDisk флашките на цената на 32 гигабайта, ако може да купите на тая цена, която струва флашка SanDisk, на нея може да купите 64 гигабайта друга флашка. Това е. Не си купувайте флашки, много важно, защото те се прецакват. Страшни боклуци, може да такава на Adapter или каква марка беше. Вече съм забрал малко бяхте, помните, че спечелиха тази флашка. Има едни флашки, които като отворите, като малко капачи се дърпа от тук. Тук са едни, как обясня, тук не се вижда много хубаво, но ще отворите към малко капачи. Как да ви го обясня сега? Флашка, дърпате едно капачи, махате от тук. Махате капачката, то си закача на едни пластмасови, тук сме някакви триосички и се дърпа насам. Капачи стига до тук. Завърта си това капаче обратно и защипвай тук. Штрак. Една пашка е такава на SanDisk. Имах такава китайско менте 4 гигабайта. Няма такъв боклук. Ползвах няколко месеца. От новото отваряне и дърпане надолу. Фактически отваряш и почне надолу и нагоре дърпа. Надолу. Сега се обръща, се защипва тук заедно. Чай да демонстрирам. Значи отваряте флашката тега, така капачката, тя е закачена, и кръчета за флашка дърпате, правите надолу, и се завърта от тук, прави едно кръгче, тук и до тук и се защипва тая дръжка. Искам да кажа, че майка има сигурно 2 години ползва, или 3 години, съм сигурен, има така на SanDisk, оригинална такава флашка, перфектна е. Аз си купих много по-хубаво направена, някаква на... Не на SanDisk, мисля, че моята една дата беше. Отваря се, тук надолу се натиска флашката, металното се натиска надолу постоянно, натиска и тук има 3 кабелчета се прекъсват. Ми искаха 20 лева на тази флашка, ми запоят 3 кабелчета някакъв гараж, някакъв майстор, който е... Просто е така. Съм учител. Това майстор за нищо не ставаше. Даже човека, който си има компютъра, мога да си взема компютър, ми казва на мен, това е луд ли, ти иска за 3 кабелчета да ти запои 20 лева. Тя 20 лева си взех 4 гигабайта преди няколко години. И какво става в днешно време? В днешно време, за разлика от преди, значи преди купуваш 4 гигабайта за 20 лева. После си купуваш за 10 лева, 10,50, там има на Maxell флашка 10,50, струва 4 гигабайта. Така двойно по-ниска цена. И после 8 гигабайта си купуваш за 12 лева. Как е за 12 лева? И какво става после 9-10 лева, може да си купиш флашка 3.1. Ти са две много, които казах сега. 3.1 за 10 лева се купих на промоция. Черен петък. Покрай черния петък се вземе на промоция. Беше останало на промоция и събота ги взимах. И това е. Те, че цените падат, те, че не се фащате първата флашка в интернет, която сте видяли, казвате, тая е хубава марка, ще я купа. Вижте, огледайте хубаво обявата, попитайте хора, специалисти, които питат и не правете грешен избор, защото ще запишете важна информация на тази флашка, ще изгори и ще се прецака. Флашки, които са бокуци, не ви света да си ги вземете, това са на Maxell, са правят някаква супер ефтина пластмаса и... човека, който може да вземе компютър, мога да си взема. Ми каза, че тия флашки, да голям специалисти, те са бокуци. Значи аз купа за 7 лева флашка на Hama, 16 гигабайта. Но, то ми каза, че са бокуци. На Hama са им хубави слушалки, те имат такива слушалки на Hama. Ще ви кажа в друго видео.
А, и чакайте секунда, флашките са им бокуци. Той има такива флашки, има такава флашка, тя е изгоряла и за нищо не става. Така че внимайте много с флашките. Разни флашки ги продават по пазарите, които не са никакви марки. Няма марки на тях и не пише никъде по колко гигабайта са. Как пише тук на моята флашка, пише Kingston, дата, пише, има логото на Kingston. От едната страна пише Kingston, има някакъв знак CE. FC има тук, Kingston R има тук. Пише Data Travel 100G316 гигабайта, логото на Kingston. Оригинална флашка. Отделно пише... Къде пише? Някакъв много древен надпис на металното на флашката. Но къде има някакви флашки, това може вече са оригинални, ако пише на самата флашка колко гигабайт е, и на металното къде пише колко гигабайт е. Някакви флашки, които пише, имам пазара с милиона без капачка флашка, да продават някаква много мизерна, как и де. Пише на самото метално, където се пъха в компютър 1 гигабайт такива дребни буквички. Те са неправилени флашки, по-лесно купете чисто нова флашка от компютър, от специалист. Това е съветът. Но флашки, втора употреба, моите правите да ги купувате, ако видите, че не станат много ефтини. Обаче не се писате някакви супер важните файлове на стари флашки. Те файлове, които не ви бърка дали ще ги загубите. Примерно музиката. Музика имате буквално на телефоните си, може да си кликате песните от интернет, може да си... Всякъде може да си добавите песни. Нещо не. От смартфони, таблети, старите телефони с копчета, YouTube, Vbox 7, там сайтове, iTunes, iPhone, така нататък, Nokia. На компютъра имате записана музиката на хард диска ви, не си зависи. И това е. Надявам се с този екип, с полезни ми, с съветите ми за флашки да съм ви бил полезен, се мога да си изберете, направите правилен избор за флашки, за каква флашка скупите и каква марка. Казах какви са хубави марки флашки според мен и две марки, които не ви съветвам въобще да си ги купите. Точно три марки. Нали, Hama, Maxell и ADAT. Те ги забравяте тия марки. Който пък втора хубавите марки флашки. Така оригинални. На китайски метата. Kingston, Verbatim, MTech и SanDisk. И Silicon Power. Това е. Надявам се да съм ви... Още път, надявам се да съм бил полезен в това видео. Съм ми казал да сте научили нещо ново от мен. И... Оценете клипа. Надявам се положителна оценка. Споделете клипа. Линкове за каналите ми Vbox 7 в YouTube ще има в описанието. Абонирайте се за каналите ми. Абонирайте се, за да не изтървате клиповете, които качвам. Също така, линк за Facebook профила ми ще има в описанието. Монетизация профил във Facebook. Мога да добавите в приятели във Facebook. И това е. Аз съм The Lion. И правя още такива клипове с полезни съвети. И някои са сорта на lifehacks, както и други ютубъри правят. И това е. Благодаря ви за вниманието. И довиждане. И се извинявам, дами и господа, забравях да спомена. Направих пауза по средата на клипа, за което се извинявам. Не точно по средата на клипа, но на камерата свърши батерията и трябваше да я зареда. И затова тя ми угасна. До вече се сетих на времето угасна, не да си говоря на празно, без да снима камерата. Извинявам се за това. И това е.